разгледаме наталната карта на Сабрина Карпентър. Сладка провокативност, известен блясък, чар, игривост, женственост, цинично присъствие. Да видим защо е толкова популярна. Асцендент в Риби, заедно с Луна в първи дом, артистична, състрадателна, мечтателна. Излъчва чиста емоция и магия. Всички обичат, защото е истинска. Слънце, Меркурий, Сатурн и Фортуна в Телец втори дом. Силна стойността система. Глас, който завладява. Телец във втори дом е знак за красив тембър и устойчив артистичен талант. Венера в Рак, тригон с Марс, женственост, харизма, привлекателна енергия. Медиум цели в Стрелец, разширение чрез изкуство, музика и вдъхновяваща енергия. Славата идва чрез оптимизма и увереност и веселия дух. Чиста, емоционална, романтична и дръзка е тя. Съчетава мечтателна визия, стабилност и увереност. А вие какво мислите за Сабрина? Напишете отдолу за коя друга звезда искате да видим на наталната карта.